Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Северна Македония има вече ново правителство с стария премиер, социал-демократа Зоран Заев, в партньорство с Демократичния съюз за интеграция на Али Ахмети. Какво следва от тук нататък за нашата съседка? Можем ли да очакваме стабилизиране във вътрешен план и превръщането на страната в фактор на стабилност за Балканите като цяло? Що се отнася конкретно до отношенията между България и Северна Македония, могат ли те да се случват едновременно на историческа и прагматична основа, свързана с инфраструктура, търговия, икономика и бизнес? Днес мой гост в студиото е Кирил Илиев от Института по балканистика към БАН. Останете с нас, започваме! Казвам добър вечер на Кирил Илиев. Добър вечер и благодаря за поканата. Благодаря аз, че отново приехте нашата покана за да участвате в предаването, господин Илиев. Какво се променя от тук нататък за Република Северна Македония, след като тя има своето вече редовно правителство след продължилата политическа криза и то отново оглавено от Зоран Заев? Променя се това, че пред Република Северна Македония останаха няколко много важни крачки, които тя трябва да извърви, а именно това да започне преговори за членство в Европейския съюз и да реши проблема или спора с България, който има, който касае нашето общо историческо минало. Като на този етап така нещата започват доста трудно, както видяхме от последните дни и седмици. Те сякаш никога не са били лесни. Никога не са били лесни. Разбира се, когато за история се говори на Балканите, това е съпровождано с множество различни гледни точки и с множество незараснали рани, ако мога така да се изразя. Но разбира се, за да можем да променим нашето бъдеще и да го начертаем то да бъде по-добро, ние трябва да положим основите на един траен мир, разбирателство и приятелство, което да не почива на някакви стари болешки или стари проблеми, които не са били затворени назад в поколенията. Тоест, да кажете да си изясним историята, да постигнем съгласие върху нея, за да сме добре в настоящето. Ами, ако искаме да променим това, че в Северна Македония синоним на българин е татарин, ако искаме да променим това, че под българин понякога се добавя и клишето фашист, окупатор, нацист, комунист или всякакви други етикети, които и към момента продължават да се използват там, ние трябва да се разберем с Република Северна Македония по отношение на историята и на историческия прочит, който тя използва в ученото съдържание по история. Знаете ли, като казахте за фашист и нацист, на мен ми се струва, че все още, господин Илиев, в България има така отделни, може би не големи групи в рамките на нашето общество, които дават повод за подобно говорене. Това, разбира се, е доста така широка и дълга тема. Да. Прави впечатление, че от последните дни доста се изостри спора между България и Северна Македония, особено с този меморандум, който видяхме от преди два дни, ако не се лъжа. Да. На мен пък ми направи впечатление, че започвайки този спор на чисто дипломатическо ниво, определени сили в България се реактивизираха по две направления. Първо, така да се каже, да прокарват антиевропейски съюз риторика, възползвайки се от това или налагайки някаква теза, че едва ли не Европейския съюз покровителства македонизма. А второто, което сякаш се опитаха определени хора да направят, е да покажат България като страна на конфликт, страна на крайен национализъм, страна, която не желае да подкрепи интеграцията на Северна Македония. Държа да кажа, че трябва ясно да се разграничават хората, които държат на българската история, държат на приятелството с Северна Македония и тя да бъде член на Европейския съюз, и хора, които използват тази тема да опаковат и да етикират себе си като патриоти и като родолюбци, но същевременно да слагат една разделителна линия между България, между Северна Македония, между България и Европейския съюз. Много е важно да следим този диалог, този процес с повишено внимание. Добре, а какъв е полезният ход на България в такъв случай, за да могат да бъдат блокирани тези манипулации, за които вие заговорихте?
първото, което е трябва да решим веднъж завинаги, каква политика и какви цели преследваме, когато влизаме в диалог на политическо ниво с Северна Македония. От меморандума, който е изпратен преди два дни до Европейския съюз, става ясно, че България все още прави пояснения по отношение на името. Неведнъж съм казал, че ние сякаш избързахме по отношение на това име. Не бяхме сигурни в началото дали да е Северна Македония, дали да е някакво друго. Това име според мен беше прието от нас прибързано. Името трябваше да бъде Нова Македония, което смятам, че щеше да отвори вратите и да даде простор на колегите историци в Македония да кажат да, ние сме една нова държава, учихме история, която беше наложена от един режим, който си отиде за щастие. Трябва да погледнем на нашето минало с едни нови очи. Тоест, вие разглеждате името не просто като фактор за решаване на някакъв спор, то беше основно спор между Македония и Гърция в контекста, за който говорите, но и като една възможност за изясняване и по-точно приемане от страна на Македония на историческите факти. В меморандума се правят някакви така постъпки, че това име може да бъде използвано в бъдеще като опция за териториални претенции спрямо България, тъй като терминът, географският термин Северна Македония включва и Пиринска Македония, не само Вардарска. И от тази гледна точка смятам, че трябваше да се избере по-подходящо име, като Нова Македония е вестникът, мисля, че и друг път съм го казал именно при вас, Нова Македония е вестникът, който първи започва да излиза след Астрономското събрание, така че мисля, че това беше подходящото име, за което да замени просто името Македония. Добре, но сериозно ли е, господин Илиев, това въобще се повдига въпроса за териториалните претенции, след като очевидно целта и на България, и на Македония, на Северна Македония, независимо от трудностите в момента, е поставяне на нашите отношения в контекста на Европейския съюз? Ако не е сериозно, не разбирам защо се правят пояснения в този меморандум. С едно изречение. Не виждам защо трябва да се пояснява, ако наистина такава опасност или възможност не съществува. Добре, но в момента изглежда така сякаш министър-председателя, който в момента отново управлява Македония, е политика с най-положително отношение, поне така изглежда, казвам, в Северна Македония към нас, и той продължава сякаш да следва тази линия. Общо взето, той се опита така да тушира напрежението, което възникна през последните дни и за което вие говорите. Това, което лично аз имам като усещане, е, че нещата, които министър-председателят Зоран Заев изговаря, оставят само като едни добри пожелания и едни добри фрази, които остават наистина до там. Абсолютно нищо не се случи. Първо, тази историческа комисия да реши наболелите въпроси. Второ, по отношение на ключовите инфраструктурни проекти, които имат двете държави, нямаше никакъв напредък. На икономическо ниво някакво сближаване също не се вижда. На спортно ниво абсолютно същото. Въпросът е, че Зоран Заев преди, мисля, че година и половина-две, каза, че трябва да отворим документите и да видим какво пише в тях по отношение на Гоце Делчев. Именно от това в момента се бяга. Бяга се да видим какво пише в документите, как този човек е заявил своята етническа принадлежност и да уважим неговото право да избере своята национална принадлежност. Ами аз като четох за неговите изказвания тук напоследък, попаднах на едно негово твърдение, в което той казва, че проблема, историческия проблем около пет личности вече е изяснен. Не ги назовава кои са тези точно пет личности. Казва шестата трябва да е Гоце Делчев и изразява увереност, че и по отношение на нея ще се намери решение. Лично за мен това е енигма, тъй като не сме разбрали кои са тези пет личности, от кой период са и това, че го е казал, за мен не означава абсолютно нищо. Не сме получили потвърждение от българска страна. Знаете, че президентът Стево Пендаровски каза, че е имало среща на българо-македонската комисия, нещо, което беше
отхвърлено от българска страна няколко дни по-късно. Така, историческата комисия, България направи, така да се каже, компромис, приемайки това, че Македония беше в предизборна ситуация, Северна Македония. Те имаха своя аргумент да се преустанови за този период от време работата на комисията. Сега обаче обстоятелствата не предполагат такова преустановяване. Кога да очакваме комисията да заработи отново на пълни обороти? Надявам се да започне да работи скоро. Най-вече такива заявки и такова желание беше заявено от страна на така коалиционния партньор на Зоран Заев, Али Ахмети, да, и от Демократичния съюз за интеграция. Очевидно албанският политически фактор бърза да разреши историческия спор, за да може час по-скоро тази държава да започне преговорите за интеграция в Европейския съюз. В такъв случай можем ли динамиката, която ни е необходима в случая, да я очакваме, че ще дойде именно от албанския фактор, господин Илиев? Всъщност да, до някъде, тъй като те имат интерес, така да се каже, разбира се, страната да бъде член на Европейския съюз. Проевропейската им интеграция и ориентация по никакъв начин не може да бъде отречена, но държа да кажа, че не съм сигурен, че албанските партии, силните политически фигури в Северна Македония от албански происход, държат да подкрепят българската теза в този исторически спор, тъй като за тях е много по-лесно, много по-удобно да имат един такъв, да имат македонизма като един вид, като по-лек опонент, отколкото българският национален интерес. Ако в Македония бъде приета българската теза, там вече те ще имат една стабилна конструкция, опирайки се на богато историческо минало и традиции на българската държава, докато в момента те имат един противник, чието фундаменти са поставени върху плаващи пясъци. Македонизмът като един изкуствен политически конструкт е изключително уязвим и именно поради това може да бъде лесно мачкан и бит, стига дадената политическа сила или дадената държава да има достатъчно желание и воля да го направи. Справка можем да видим съседна Гърция как подходи спрямо историческите проблеми, които тя намира за ключови. Именно заради това смятам, че албанският политически фактор няма изгодата да подкрепи България в тези опорни точки, които сме начертали по отношение на историята. И както виждаме, мисля, че Мохамед Закири от СДСМ категорично каза, че те ще отстояват македонската история, те ще отстояват македонския прочит, македонската идентичност и език, и аз лично мисля, че това, че албанският фактор все повече се засилва там, да, не съм сигурен, че задължително ще доведе до нещо положително за България. Добре, но вие сам казвате, албанският фактор е проевропейски ориентиран. В този смисъл, ако той залага на македонизъм от каквато и да е форма, това не би ли било очевидно противоречие? Ами, не съм сигурен дали ще бъде противоречие, тъй като, както вече изтъкнах, това е форма, която може би Европейския съюз би била склонна да подкрепи, тъй като Европейския съюз като цяло подкрепя, поне според мен, политиките на антиревизионизъм, на запазване на статуквото и на неговото утвърждаване, вместо да се създадат нови проблеми и нови противоречия. Както видяхме, вчера Зоран Заев се срещна с Кириакос Мицотакис, да, премиера на Гърция. Там Мицотакис заяви категорична подкрепа за Зоран Заев и за Република Северна Македония. Вековният ужас на гръцката държава е да не се появи втора българска държава на нейната граница. Така че по-скоро очаквам Македония да получи широка подкрепа
макар и с бутафорния македонизъм, който продължава да изповядва, отколкото България да получи подкрепа в борбата за собственото историческо минало. И такива постъпки и податъци дойдоха от различни страни. Ако щете, един професор Горан Калугера от Хърватия се изказа доста остро спрямо България и едва ли не какво сме търсили по отношение на Гоце Делчев. Миналата година в Парламентарната асамблея на Съвета на Европа именно хърватският представител каза, че трябва да се започне да се говори и да се реши проблема за македонското малцинство в България. Това е изключително показателно за това, коя страна всъщност получава подкрепата и симпатиите в Европа. Така. Нека сега малко да разтворим ветрилото по отношение на разширяването на ролята на албанския фактор. Да кажем какво означава това и извън контекста, в който говорихме до тук. Шестима са албанските министри в новия кабинет на Зоран Заев. Поне трима от тях са така министри в много ключови министерства, външни работи, финанси, икономика. Въобще, за какво ви говори всичко това? Между другото, това беше посрещнато с апломб от албанците в няколко държави на Балканите, не само в Република Северна Македония. Те албанците живеят общо в 6 държави точно на Балканите, така, нали така? Точно така. Има албански етнически групи. Именно. Така се получава, че външни министри на държави на Балканите, трима външни министри има, които са от албански происход, естествено в Албания, в Косово и в Република Северна Македония. Това беше едва ли не някаква препратка към така виждането за създаване на голяма Албания, поне на политическо ниво, ако не чисто териториално. Разбира се, очаквам да бъдат далеч по-гъвкави и далеч по-прагматични в вижданията си по отношение на това какъв трябва да бъде европейския път на Република Северна Македония и разчитам, че не носейки със себе си тази емоция на миналото, те могат да бъдат далеч по-умели в стъпките си и като цяло може да се разглежда като нещо положително. Кратка пауза, след която се връщаме в студиото и продължаваме този разговор с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговора в студиото с Кирил Илиев от Института по балканистика към БАН. Господин Илиев, ако се върнем малко назад в времето, можем да си спомним, че всъщност Албания прояви една доста активна роля в подкрепа на Северна Македония по отношение на нейното членство в НАТО. В случай, че България по някакъв начин забави или ограничи своите активности в подкрепа на Република Северна Македония по отношение на Европейския съюз, симпатиите в страната за Албания няма ли да станат прекалено широки и да започнат нещата да подобяват на сръбското влияние? Трудно е, тъй като обществото в Македония е доста силно сепарирано по отношение на македонци и албанци и не мога да кажа, че той е хомогенно по никакъв начин. Така че трудно би се реализирало нещо такова. Там големият проблем с влиянието естествено е вертикалата север-юг и сръбското и гръцкото влияние, което се реализира почти на 100% в рамките на Северна Македония. Едва ли албанското малцинство или политически фактор могат да спечелят симпатиите на голяма част от македонците в Северна Македония. Сега, както е известно, в други части на Балканите има известно напрежение, някъде то се засилва, другаде спада, но ето такъв е случай и в отношенията между Турция и Гърция и вече е превърнали се в перманентен проблем Сърбия и Косово, независимо от срещата при Тръмп, която имаха двете страни неотдавна. В този смисъл на Балканите като регион са му нужни нови източници на стабилност,
Колко можем да се надяваме, че един такъв източник би могла да бъде Република Северна Македония, сега след като вече има своето ново и поне за момента стабилно правителство? Това е много хубав въпрос. Аз първо не съм сигурен доколко е сигурно правителството в Северна Македония, имайки съвсем крехка преднина от опозицията. Крехко мнозинство. Да, 4 депутата, нещо, което е изключително малко, поне според мен. Но въпросът ви е хубав, тъй като действително на Балканите повече сигурност никога не е излишна, както ни учат и уроците на историята. Да. Но според мен, за да бъде Македония сигурен фактор, стоящ стабилно на стабилна политическа основа, тя първо трябва да загърби своето минало, което я кара да се изпълва с омраза спрямо своите съседи. Ако вие отидете в музея на македонската борба на центъра в Скопие и влезете в него, просто ще ви настръхнат косите, когато излезете, тъй като влизайки там и поемайки ви един гид, ще чуете такива страшни истории по отношение на всичките съседи, които има тази държава, че просто ще ви се иска да се разплачете. Именно с това трябва да скъса Република Северна Македония, да мисли, че някой винаги нещо е длъжен и че трябва да преследва някакъв реваншизъм спрямо своите съседи, за да може с ясни очи да погледне своите съседи и да види по какъв начин може да си взаимодейства с тях и да бъде равноправен партньор в икономически, политически или пък някакъв военен съюз. Сега, за това, за което говорите, беше изключително характерно за времето на Никола Груевски в тогава Македония, бивша Югославска република Македония, време, което продължи около 10 години. Все пак от падането на Груевски от власт мина не малко време, минаха няколко години. В този смисъл раздвижването в посоката, която вие имате предвид, по никакъв начин ли не се е случило до сега? Ами, този период от 10 години не беше никак малък и беше достатъчен, за да подкове с чувство на омраза хората в Македония. Едно цяло поколение израсна, мислейки, вярвайки, че всички балкански страни едва ли не са откраднали територии от Македония, че всички им дължат нещо и че едва ли не Македония се превърна в нещо като люлката на света, извор на световната цивилизация, като тя не е получила на този етап нужното уважение и преклонение, което трябва да получи. Именно с тази матрица на мислене, с този начин на мислене, трябва да се скъса, за да може да се погледне реално на фактите и реално на политическата конюнктура, която към момента имаме на Балканите. Опозицията в Северна Македония, ВМРО, ДПМН най-вече, опитват да провеждат някакви протести, имат някои лозунги, които също така от българска гледна точка са крайно неприемливи. Но всъщност те имат ли според вас някаква управленска алтернатива или чисто и просто търсят начин да всяват смут? Търсят хлабавините в политиката на СДСМ и се опитват да се възползват от всеки един удобен, изгоден случай да атакуват правителството, като естествено, че историята, където хората там са най-емоционалния, подходящ момент да атакуват и Зоран Заев, и СДСМ, като дори от преди два дни прочетох, че са определили българският меморандум като Катил Ферман за хора, за вашите зрители, които не са чели Иво Андрич, казвам, че изразът Катил Ферман означава смъртна присъда, т.е. че България е подписала смъртната присъда на Република Северна Македония с този меморандум. Сами можете да прецените по какъв начин се използва всяка една по-силна дипломатическа постъпка от страна на България и за каква реч на омразата действително става въпрос в македонските медии, общество, пък и в македонски политически елит най-вече. А защо според вас инфраструктурните проекти и така икономическото сближаване продължават да се бавят, тъй като няма никакво съмнение, че и Европейския съюз би имал интерес от тяхното динамизиране? Тук вина имаме и ние, ако трябва да бъдем честни. Тя не е никак малка. Нищо не се е свършило от наша страна.
Може би втръснах на вашите зрители да повтарям, че един гранично контролно-пропускателен пункт Клепало се строи повече от 20 години, може би 30 вече, още не е готово. Но това е просто един дребен аспект. Аз бих казал, че сте втръснали, тъй като и в Библията е писано, че в началото е Словото. Така че е хубаво това, което искаме да се случи, да говорим за него. Може би допускам, че за това да не се случват инфраструктурните проекти, които не засягат само така България и Северна Македония, за целия коридор номер 8, аз допускам, че за неговото стопиране, за бламирането на неговата работа, стоят интересите, които залагат на уста север-юг, а именно, да. Както така съм изпоменавал друг път, желанието и на страни от Европейския съюз да възстановят старите проекти през Австрия, Унгария, Сърбия, Македония и в Гърция, в Солун. Тоест желанието да се наложи трасето север-юг за сега среща доста по-силна подкрепа от другата изток-запад, за наше съжаление. Господин Илиев, благодаря ви, че бяхте гост на Военния телевизионен канал тази вечер. Темата е достатъчно интересна. Със сигурност и в близките седмици и месеци можем да очакваме някакви развития. Поне така, че ще ви кажем отново и се надявам да продължавате да приемате нашите покани. Разбира се, завинаги е удоволствие да гостувам при вас. Приятно ми е да го чуя. Хубава вечер ви желая. Хубава вечер. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер и хубав уикенд с програмата на Военния телевизионен канал.